Здравейте на всички и добре дошли, мили мои, в седмото епизодче от поредичката на Кена Bridge of Spirits. Продължаваме в нашето приключение. Предния епизод намерихме Таро, което беше много вълнуващо. Я да видим тук, защото имаме, имаме 2500 лева. Вижте какви яки. Дайте да им купим малко шапки на тея симпатяги. Тук имаме... Бате, има... Какво е това, бе? Маска за 500 лева. Да направим ли някой шеф от тях? А това какво е на лисица? Добре, дайте да направим някой... Ай, това ще е шефчето. Golden Rod. А те не всичките имат шапки. Ога. Добре. Ето го това малкият шеф. Ето го, бе. Добре, дайте да видим сега. Да видим тази карта. Картата казах. Не мога да видя карта. Защо не мога да видя карта? Да, не мога да изкарам карта. Добре. Ние трябва да отидем на там. Преди това обаче, искам да видя и тук горе. В предния епизод отворихме и тук е тази къща. Но така и не влезнахме вътре. Така или ги не набихме и тези. Добре, дайте да ги... Изи. А ние яко си помагаме на някакви души. Окей. Добре. Нещо получихме ли в замяна? Ай, тук има... Да. Имаме някакви пари. Я да видим тук отзаре между другото в къщата, защото не всички къщи може да обиколим отзад. О-о-о-о. Какво е това тук, което се крие? Малко... Дебело човече. Добре. Ето го тоя златня. О, не, не мога с тея. А вътре? И вътре разбира се, че има нещо. Какво е това? Някаква нова шапка. Тук имаме още пари. А, не, това е манжа. Яще момчета. Аз черпя. Така, дайте да видим. Няма нещо друго. Добре, то стига и толкова. Ние пак много работи взехме. Защо ми се струва, че имаше още едно, което... Да. Я да видим това. Защото, бате, ние сме разкрили половината игра без диска. А тука направо... А тука дори не трябва да се бием. Добре. Аз съм за. Против насилието няма проблем. Дайте да пием една вода. По случай... Световния мир. Така, дайте да видим сега. А тук... Оп, момчета. А, така, благодаря. Искам... А какво е това? А, тук има още едно. Айде, дигайте. Мале, колко... Какви са тези гъби, бе? О, бате,
направо почваме епизода ударно. Какво е това? Калинки? А тук мога ли да... Не, не мога да слезна. Добре, продължаваме да видим вече по същество. А какво е това там, между другото? Защо светят така тези скали? Там има съндък! Аз мога ли... Мога ли да скоча тук? Добре, намерихме някакви пъти. А това тук всичко наред ли е с тази скала? Омага, още един. Туп. Мале, ние ги съсипахме още. Какво става, бе? А тук сме при... Добре, при маската на Таро. А тук идвали ли сме? Тук не мисля, че сме идвали някога. Какво е това? Добре, предполагам, че това ще е нещо, което ще го разберем в по-нататъчните ни приключения. Дайте да видим. Така, добре. Окей, отиваме вече да... Да видим какво става. Месичко ме е супер интересно. What? Омага, още един. Нашествие. В седми епизод ще намерим 7 дебеланковци. Добре, дайте да им сложим тук някакви шапки тогава. Дайте да видим новите шапки. Какво е това? Торта. Калинки. Дайте да купим едни калинки, да купим едни гъби. Какво? Майко, той има толкова много надолу още. Добре, стига толкова. Стига съм харчил, време е да ходим да печеляме пари. Много ми е приятно. Много ми е приятна игричката. Направо ви казвам, така разтоварвам. Не, че другите игри не ми харесват, нали? Не ме разбирайте погрешно. Мале, какъв е то... Това се остана някакъв град направо. Не, че God of War не ми харесва. Харесва ми по свой собствен начин. Days Gone също, макар че, нали, малко по-леко я даваме там по редицата. Но в тази игра има такова спокойствие. Нали, освен когато няма някакъв зверски екшън. Веднага ги надушвам. Добре, това трябва да го разбиеме. А имаме ли такова цвете наблизо? Не знам. Много лошо, че нямаме карта. А не знам защо нямаме карта. What? Да, не ми работи копчето за... Добре, дайте да ги видим, те да ги набием. Бате! Какъв е той? Какво казах от тебе преди 3 минути, че играта е спокойна? Не са... Какво направи то? Как му удари толкова далече? А те тези ще сега си излизат постоянно. Омага. Не бе, брат. Ей, това искам да взема. И след него веднага е това.
и да пратя момчета да атакуват. Не мога да ги пратя още. Не! Не, чакай! Ето, мале, в гърба трябваше да го оцеля. Чакай, чакай, чакай. Бой, момчета, бой, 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 бой. Чили приятно. Айде, момчета, атака. Добре, бе, защо се взимам толкова много демидж от това? Айде, чао. Какво правим тук? Какво? А това го правихме в селото, между другото. Или някъде... А, не! При Руси го правихме това нещо. Добре, защо го правим и тук? Няма представа, но ще го направим. Може би е част от нещата. А те ядат. Бате, те ядат. Те ядат за трима. Има ли още? Я да видя само. Искам просто да проверя и да знам, че сме направили всичко. Оп, чакайте, чакайте, чакайте. Имаше едно там. Я да отиваме да разбиеме това, да си го вземем и него. Е, не, не ми казвай, че... Да, то затова е направено така тегаво. Добре, а те какво стоят тука? Гледайте ги. Вижте ги, моля. Гледай, бе! Гледай как стоят. Той даже то стои си клати краката. Виж как гледа. Ама ги тая игра. Тук има още ли? Оп, я го вдигнете това. Я малко работа да свършим. А не, то това е. Да, това е от тея, бе. Ама те сега не знаят къде да дойдат. Елате, бе, момчета. Ама вземете го това, защо го оставихте? Ама те са го взели. Взехте ли го това? Какво стана? Я го вземете пак. Я, че нещо не мога да се разберем. Да, дайте, че нещо не мога да се разберем. Те не могат да го носят ли какво? О, не мога да разбера. Я чакайте малко само. Защото предния път така ми заби играта. Предния път е така ми заби играта. И като... А сега всичко наново ли ще? О, не ми казва, че всичко ще е наново. Не, няма да е наново, защото това там е разбито и най-вероятно и това тук е намерено. Да, добре, добре, добре. Дайте да видим. Защо не мога да го местиме то? Я, бе, момчета, айде да действаме малко. Не. Не знам, дайте да разгледаме тогава, защото... Дайте да намерим друг бухал, примерно.
Юзрот. О, не. Той има нещо. Но мен не ме притесняват тези неща. Притесняваме факта, че нямаме... What? Аз чаках нещо съвсем друго да се случи тук. Къде отиваме, бе? Вижте го това, моля те. Още един. Те верно ще станат 7. Само че ние не може да продължиме. Натам е, може да... Но може да дойдеме насам. А това е супер голяма територия за... Какво е това пак? Да, това е супер голяма територия за разгадаване. Я чакайте малко, я да видим така, я сега включваме този джойстик на ново. Не. Добре, явно тук... Ооо, тук има такъв... Чакайте само да взема това нещо. Така и така съм го видял. И това също. И да отвориме то прокълнатият ковчег. Ооо, чакай, чакай, не това иска да направя. Може ли е то да го нападнете, момчета? Благодаря ви. Докато аз се занимавам със ето то. Е, давай. Чакай, бе. Айде, то е чао. Този и то е чао. Изи. Дайте да видим сега какво има вътре. О! Не, помислих, че това се вдигна, обаче не се вдигна. Та лилавата завеса. Там отсреща. Дайте да си вземем тук левовете и да си ходим. Карта! Значи затова не сме имали карта. Или не? Я да видим сега. Не, аз пак нямам карта. Не, не ми работи копчето. Имам някакъв проблем. Отново. За пореден път. Просто трябва да си купя джойстици. Които не са за PlayStation, а са за... А са за компютър.
Добре, дайте да пробваме пак с това нещо. А ние вярно, че имаме някаква маска, бе. А това като го погледнем нещо. Не, не може, не ни разрешава изобщо да го местиме това нещо. Тоест нямаме работа с него. Я да видим тогава насам. Без искам беше това, честно. Какво стана? Отворихме. Добре, понеже до сега само обикаляме в някакви празни посоки, дайте да видим в единствената посока, която... Нещо направихме. Току-що. Какво направихме, бе? Някакво ехо става тука, зверско. Какво е това всичкото тук? В смисъл, много е яко, вижте го. Това е като... Не знам. Има една... Как беше тази планина, планина Божия, пещера в България? Божите очи. Това ми... Какво става, бе? Това ми изглежда като нещо развалено. Кой е то това? О, много интересно. О, този епизод направо е... Това е тая, бе. Уолтсмит. Енергия не е влагала тук за дълго време. Земята е започнала да се оправи. Това ти правиш? Yep. Моя име е Кейна. I helped Benny and Saya free Taro's spirit. I'm on my way to help the woodsmith. Do you know her? I am the woodsmith. Yes, I know Adira. Irineta. А, Нетя. She was a great woodsmith. Ага, грешка. Together we found a way to capture the energy of the mountain shrine. Това защо им прилича като някаква бомба. She believed we could harness the resources of this land to sustain the village forever. But that dream faded long ago. We've only just met, but I can tell you have a strong connection to the spirit realm. You carry the same energy that flows through these roots. It must be what drew you to this place. With focus, you can gather that energy. Какво? Нова способност ли ще имаме? Но... Your bomb should prove useful in powering up all the old technology. Oh my god. We need to repair power mechanisms to open the passage. Take a look up there and see if you can get things working. Ход е от 2 ден през Сентрелис Ерено Трова бомб. А тя кога ще гръмне тази бомба? Я пак. Добре, т.е. тя или си гърми сама или... Ммммм.
А то какво ни отброяваше това, бе? Отборява ли нещо? Я да видим. Да, отборява ни нещо, което означава, че като ги хвърляме тези бомби, т.е. хвърляме една тука. Какво? Чакай, това нещо го... Ясно. Добре. Бате, какво стана? Аз не знаех, че това може... Омага! Едно, две, три, четири... Добре, разбрах. Аз разбрах какво трябва да направим. Обаче... Много лошо ме изненава това нещо. Добре, това го взривяваме. Качваме си тук горе. Идваме и тука. От тука скачаме. Ей тука. Не! Добре. Омага, стига бе, човек. Как така, бе? Това не е сериозно. Просто аз избързвам. Просто аз като знам какво трябва да направя. Така. Не знам защо винаги спускам щита. А то, омага, то реално, само за това ли дойдохме тук? Манжа, я ще момчета. Гледай, зерове, истински зерове, кръвопийце. С какви животни се движа аз? Много ми е тъмно обаче, тук нищо не виждам. Но пък събирам пари. А за какво дойдохме тук? То тук няма нищо, бе. Или дайте да видим, да не питам татък да има някакъв път. А не, че имам карта, да аз нямам карта. Аз ако имах карта, ще я погледна картата, но нямам карта. Е, тука определено не сме били. И този определено не съм го викал. Хвърли му бомба.
Бате, ти умираш, нали знаеш? Свършил. Не знам да стрелна, бе. Добре, добре, добре. Чудесно, чудесно. Оп. Направо на... Не мога повече. Това е... Кое подрете? Кое подрете дебелака за този епизод? Добре. Имаме път на там. Видяхме го. Но имаме ли път на сам? Няма да... Ооо, ми падне камък на главата отново. Така, добре. Предполагам, че няма повече какво да обиколиме. Но все пак... Ей така, за спорта... Добре, няма. Дайте да видим тук какво става, бе. Добре, Кена, може ли малко по-спокойно? Нека да не тичаме, но да свършим нещата както трябва. Сега, дайте... Дай да му хвърлям една бомба на... Да му хвърлям една бомба на това нещо. Не, не, не. А, добре, а там като го оцелиме това какво? Ай, трябва да отидеме там горе. Окей, добре, ай ще изчакаме да падна, защото те доста време стоят. Добре. Дайте да се вземем позиция. А тея камъни вършат ли някаква работа? Вършат. Как да го оцеля това цвете, сега да се кача горе? Дали ще ми стигне време това? О да! О да! Накосъмно да! Свършихме стрелите ли? Добре, дайте да го наредим това. Я да видим сега. Цък, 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 цък.
Добре, аз мисля, че трябва да е така това нещо. Е, само така не. Добре. Мале, как си изкараха къла, братко мой, защо така ми спадна това на главата? И във всеки случай... А то... Това го гледаме отсам. Добре, сега ще го направим. Добре, добре, правим и него. Мале, мили мой, този епизод стана супер бърз, супер бърз, супер дълъг. Трябва да отидем от другата страна. Обаче пък направихме супер много неща. Аз съм много доволен. Открихме сумати, дебеланковци, открихме... Съвсем тръгвам си. Какво е това, бе? Това само така ли е, да си ги целяме тези работи? Аха, не, даде ми още един такъв. Ние се напълнихме, ние не мога да изхраняме тези, бе. А това какво е? Не знам. Дайте да... Добре, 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 добре. Дайте да слизаме по най-бързия начин, предполагам. Че трябва да слизаме по най-бързия начин, да измислиме някакъв... А какво? То няма какво да го мислиме, той път е... Той път е направо е пред нас. Да не искате да... What? А тук как се качваме точно? Или то? Или то ние не се качваме от тук, от тук слизаме. А откъде се качваме? Давай, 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 защото изчезва, братле, аз умирам. Айде, зареждай бомба. Ей, не. Та пак няма да стигне времето, нали? На косъм. А тука? Тея? Трябва ли да ги прибиваме вече? Не, не дай да ми замахваш. Къде?
Отново пощата. Добре, я да видим нагоре. Тук е много тъмно, нищо не виждам, но... Не бе, защо всеки път? О, ето го това, дайте да го направим. Айде! Преди да сложим край на този епизод. Направо от първия път. Айде! Нямам търпение. Бързо, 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 бързо. Да, значи правим. Между другото, бързо, бързо, обаче... Тук всичко ли огледахме? Чакайте, знаете ли, че имаше тук едно място, май? Ей, тук имаше едно място, извинявам се за... Тук ми се струва, че има някакъв съндък. Не беше този. Имаше друг, един друг, който... Е. Криво. Имаше един друг, който видях преди малко, може би не бе. What? Един друг ми се стори, че видях от дебе един червен, ако не се лъжа, но... Мале, викам само да не умра. Дайте да видим сега тук какво става. Какво е това, бе? Защо ми се струва, че това няма да... Мили мой, аз пак настръхнах, разбирате ли? И мисля с това да сложа край на този епизод и да ви кажа, че нищо от това, което се случва в момента, не е нещо, което съм очаквал. Ако клипът ви е харесал, наследете лайк, оставете един коментар и не забравяйте да се абонирате за канала, ако искате да гледате още много други клипове. Това беше всичко от мен и от това видео на Kena Bridge of Spirits. Чао, чао!